пастор Дейвид Гейтс, да работим както работеше Исус. Младежта днес не иска игри, не иска клубове, иска реалност. Ето защо по-скоро ще се включат в морската пехота, отколкото да седят в клуб. Затова излизат и се борят, и правят неща, и рискуват живота си, защото това води до тази реалност. И те обличат костюми, скачат от скали, после отиват и летят от планини, смело покрай скали на около 13-15 см, знаейки, че всеки момент могат да умрят, но поне са в истинския живот. Бих искал да ви кажа, че Бог има реалност за младежта ни днес. И те имат работа да извършат. Това е работа, която да извършат, а не работа да получат. Разговарях с младеж в Уолмарт вчера след обед и той имаше малък етикет на него, който казваше помощник-управител. Младеж, казах, учиш се за менеджер ли? Той каза, аз съм помощник-управител, уча се, вземам практика да бъда управител. И каза, всичко това е игра, така или иначе. Все още съм в колежа. Дори по същество не зная за какво е този живот. Просто игра. Ако се играе игра, аз искам да играя управителя. Какъв странен начин. Когато се учех как да правя нещата, бях сериозен. Но днес животът е игра. Дали ще е виртуална реалност? Или нещо такова? Или реалността е болезнена, искате да се скриете от нея, или искате да се присъедините към нея през целия път, но няма време да бъдем неутрални. Нещо трябва да се случи, ако поканите младите хора днес да се присъединят към истинската мисия, която Исус има за църквата си днес, те ще дойдат. С мен работят 300, но ще има хиляди, където има днес един, така че 300 хиляди ще са още по-подходящи. Това ще се случи в един ден. Ще има 300 000 млади хора, които скоро ще се включат в мисията. Веднага, щом разберат каква е мисията и са поканени и обучени. И така, ще говорим за мисията, ще говорим за това как работеше Исус. И ще открием, че това не е комфортната зона, за която сме си мислили. Това е война. И имаме врагове. Има и куршуми. И трябва да можете и да искате да отидете където никой не отива и да рискувате това, което никой друг не иска да рискува. И да излизате с хора, с които никой друг не иска да излиза. Ще открием, че това се случва днес в църквата. Ще сведете ли глава с мен, за да се помолим за Божието присъствие, така че тези, които се присъединяват по интернет, да се включат към нас. Небесни Татко, каним се да изследваме някои много важни принципи. Принципите на Исусовия живот и как работеше Той. И Той каза, вдигни кръста си, ела и ме следвай. И искаме да се научим как да го правим и за това се молим Твоя Свят Дух да говори на сърцето и ума ни. Ако има хора, които са тук днес, или гледат, или ще гледат в бъдеще, които призоваваш да напуснат нормалната работна заетост, да напуснат нормалните работи и да се присъединят към мисията ти. Молим Те да им говориш директно и те да пожелаят да поставят всичко на алтара и да дойдат и да те следват. Това е пълната цел, защо сме тук днес. Тя е да се научим да те следваме и да работим и да се присъединим към мисията. И онези, които се присъединяват към теб в мисията, са наречени мисионери и такива искаме да бъдем днес. Затова моля те, говори на сърцата ни, обкръжи всеки от нас със Святия си Дух, премахни всички светски, всички зли влияния и позволи само на Святия Дух да влезе, така че да можем да чуем и разберем. Прости набавно схващащите ни умове, че твърде дълго сме неразбиращи и сега е време да изостриш умовете ни, за да разберем. Молим се и ти благодарим в Исусовото име. Амин. Всички сме чували за живота на Исус и служенето му, как служеше на бедните, как служеше на нуждаещите се. Чували сме как изцелявал сакатите, глухите, слепите, хората с увреждания и дори прокажените. Чували сме Исус е прощавал на грешниците, изцелявал ги не само физически, но и духовно. Уважаваме хората, които отдават живота си в служба на другите. Чували сме за доктор Алберт Швайцер, който напусна английските дворове,
дворовете в Европа, музикант, лекар и напусна всеки лукс на кралския живот, за да може да отиде в Африка и да може да служи там. Английската кралица, в чест на неговото решение, приготви орган, приготви го със специална тропическа обработка, за да не ръждяса. Приготви го, пакетира го и го изпрати с него така, че експертните му пръсти, които очаровали публиката, още да могат да се упражняват на орган. Но той обичаше музиката толкова много, че се боял да отвори кутията, да не би да го разсея от мисията му. Така че я оставил неотворена за повече от 20 години. Отишъл в малка колиба в Африка. Зад колибата била кутията и никой не знаел какво има в нея. След 20 години работа с местните племена в Африка, един ден решил, че може би е достатъчно безопасно да я отвори. Така че решил да отвори кутията и всички се събрали наоколо, защото всеки се чудил какво има вътре. И когато отворил кутията, се открил орган. С треперещи пръсти седнал и се зачудил дали все още може да свири. Но кралицата бе свършила добре работата си. И в тези туземни села в Африка, музика с красиво, кралско качество започнала да се разлива от тези пръсти. И никога вече. Но той изостави това, за да може да отиде и да служи на най-бедните от бедните. Чували сме за Дейвид Ливингстън, който рискуваше много пъти живота си, докато племената воювали, борили се и взаимно се убивали. Той ходил сред племената и обръщал гръб на лъковете и стрелите, прицелени в него. И тихо се насочвал през реката, за да посети другото племе, с което те се биеха. Не е имал предразсъдъци от негова страна, отнасяше се към всички еднакво и рискуваше живота си, за да го направи. Чували сме за майка Тереза от Калкута. Как отдаде живота си да служи на най-бедните от бедните? Имах приятел, който е работил с майка Тереза. Той ми разказа как е работил с нея почти 4 години преди тя да открие, че той е адвентист от седмия ден. Не е знаела, а той се боял да й каже, защото разбира се, тя е католичка. Един ден тя открила, че той е адвентист от седмия ден. И го предизвикала, като казала, защо не ми каза? Той казал, боях се, че вероятно няма да работиш с мен повече. Не, казала тя, напротив. Тя извадила от джоба си малка червена книжка, наречена «Изцелителна служба». И казала, цялото ми служене е основано на тази книга от Елън Уайт. Единственият ми въпрос е, защо вие адвентистите не правите същото нещо? Шамар през лицето на адвентистите от седмия ден. Заслужаваме повече от това. Отхвърляме червените книги, а други ги откриват. Чували сме за много мисионери, които са отдали живота си в служба за другите. В тази страна и в другите страни. Хората са се отдали на служене и са смятани за герои. И има хиляди герои, които дори не са известни. Водили се живот на служба и все пак не знаем за тях. Но Бог ги знае. Исус обеща на последователите си в Йоан 14:12, че те ще правят дори по-големи чудеса и от неговите. Чрез Неговия свят дух, светът трябваше да бъде изпълнен с благословенията, които небето е подарило на човечеството. Използвайки Божиите методи, Исусовите методи, трябва да отидем по целия свят и да занесем любовта Му. Ние сме ръцете и носете Му, устата Му, за да споделим и извършим мисията Му с другите.
би било от голяма стойност за нас и ще бъде от голяма стойност за нас, ако научим повече за принципите, по които работеше Исус. Защото пред нас предстои голямо дело. Право пред нас е дело, което почти е готово да експлодира по цялата планета и ще изпълни цялата земя и ще покрие земята, както водите покриват морето. Авакум 2.14. Това е много обширно дело, така че нужно ни е да научим повече за него. И единственият начин да го направим е да преподаваме тези принципи, да си ги напомняме и да им дадем публична важност за нас, да ги разглеждаме, учим, практикуваме и да изпълним тези принципи. Едно от нещата, които Исус направи, е, че Той се фокусираше на нуждите на другите. Днес живеем в свят, в който всеки говори за номер едно. Погледнете рекламите, списанията, летя в самолети и като пътувате, виждате тези списания. Красиви плажове, хотели, красиво време, забавлявайте се, забавлявайте се. Някои хора живеят само за да ходят по екскурзии по море, спестяват пари. Познавам хора, които работят цяла седмица, за да може просто да отидат на парти круиз цял уикенд. Живеем в поколение, което се грижи за номер едно. Наскоро имам брат, който живее в Савана, в Джорджия, и там правят джетове. И наскоро ми разказа за човек, който влязъл и погледнал джетовете. Бил е само дребен възрастен човек. И погледнал джетовете и казал, искам този. Колко струва този? 55 милиона долара. Казал, ще го взема. И написал чек. И разбира се, продавачът продължава. Колко често хората плащаш чек 55 милиона? Казва, имате ли против да позвоним в банката ви? Можете да позвоните. И така той позвонява на банката и казва, имаме тук господин, този и този, който просто написа чек за 55 милиона. Момчето казва, става, не се тревожете за това. И така той си тръгна с джета си. Предполагам, пилот го е управлявал, съмнявам се той да го е управлявал. Но фокусирането на нуждите на другите е това, което Исус правеше, докато по-голяма част от света се фокусира върху собствените си нужди. Той бе в постоянно общение със своя отец. Йоан 8:29. Той всяка сутрин отделял време да прекара време със своя баща и да приеме задачи за деня. Той каза, аз върша всякога онова, което той ми казва да върша. Това трябва да правим и ние. И все пак днес тенденцията е да се покоряваме на хора, не толкова на Бога. Дори в собствената ни църква има по-голяма тенденция днес и обучаваме студенти по теология, които учат как да се покоряват на президента си. Пастори се учат да се покоряват на президента си, а президентът им се покорява на своя президент и президента на неговия президент. Това е католицизъм. Църквата на адвентистите от седмия ден никога не е била основана на послушание към хора. Така че винаги сме се борили срещу това, а то винаги е било тенденция. Но виждате, че авторитета на църквата е в хората, а авторитета е долу. В католическата система авторитетът е на върха, но Исус казва, няма да бъде така между вас, царете господаруват на другите. Но ако искате да бъдете на върха, трябва да бъдете слуга на всички. Така че църквата на адвентистите от седмия ден е била организирана различно. Тя е била организирана с властта долу, където църковния съвет има власт, не пасторът, не президентът. Авторитетът е в църковния съвет. Ние сме управлявани отдолу нагоре. Ето защо, когато имаме сесия на Генералната конференция, на всеки 5 години има делегати от цял свят. И те казват на водачите какво да правят. Те избират водачите, които ще ръководят Генералната конференция и дивизиите. Това са дивизиите на конференцията. Властта е в хората. И тя преминава целия път отдолу от Църковния съвет, където Църковния съвет избира и църковните представители избират своите водачи. Вярно е, че Бог организира тази църква за работа. Организират църквата за служене, но хората, които водят църквата ни, са избрани служители да служат на тези, които са ги избрали. Не да им казват какво да правят, трябва да го приемем правилно. Пастори и водачи
Вие сте служители на хората и те ще ви казват какво да правите. Само римската система е обърната наопаки. И все пак целият свят върви по този път. И властта се централизира, политически и религиозно. Така че малко хора да контролират целия свят. Но има хора, има група хора, които се покоряват и получават задачите си от главнокомандващия. Ще има група хора, запечатани от Святия Дух, които ще получават задачите си директно от Бог. Така че президенти на конференции, пастори, това е вест за вас също. Вестта е, че Бог поема управлението в собствените си ръце. Оставете го да работи. Живеем в края на времето. И Бог няма повече да чака хора, които да извършат волята му. Той сам ще направлява делото си. Ще ви кажа, че Сатана прави същото. Сатана няма да позволи хората да управляват вече делото му. Той сам поема в ръцете си управлението на своите хора. Трябва да избягваме покорството към човешка власт. Освен ако не е в хармония с Божия авторитет и да започнем да прекарваме време с Небесния Отец, както правеше Исус. Каквото и да ви каже да направите, направете го, каза майката на Исус на учениците му. Свършени виното за сватбата. Какво имаш с мен? Каза Исус. А майка му каза, каквото ви кажа, сторете го. Майките имат начин да разберат какво е правилно да се направи. И така Исус точно направиха, точно както им поръча, да насипят вода от кладенеца и им каза да я сервират на гостите. И когато отидем при Исус за задачи и последваме заповедите му, църквата ще има голям успех в извършването на мисията си. Когато се подчиняваме на човешки авторитет, имаме проблеми. Какво друго правеше Исус? Той даваше това, което имаше. Исус нямаше много. Той нямаше къде да положи глава. Но това, което имаше, той го даде. Злато и сребро нямам, каза Петър, но каквото имам, това ти давам. В името на Исус Христос, стани и ходи. Трябва да имаме духовен авторитет. Днес имаме толкова малък духовен авторитет и сила в църквата. Но това ще се промени. Но ще се промени само когато приемаме задачи директно от Бог, вместо от хора. Така че свиквайте. Хората днес, които обичат Бога, се учат да получават поръчките си от Него. Това се струва на хората неудобно, но това е начинът, по който църквата ще върви. Тези, които ще бъдат спасени, ще ходят в тази посока. Ако полагате увереността си и авторитета си на хора, ще бъдете изгубени. Трябва да разберете ясно това. Ще бъдете спасени единствено, ако в края Бог има пълния контрол над решенията ви, ако предадете волята си на Бог. Затова имаме голям конфликт днес пред нас, защото човешките начини на работа и Божиите начини на работа са напълно различни. И това, което ни трябва днес, е смирени водачи, които също са под Божия контрол, които служат като водачи, както Бог им заповядва да служат. Служат на овцете под тях, които са под тяхната грижа. И между другото, пастирите не се умножават, овцете са, които се умножават. Не са пастирите, които се умножават. Пастирите са там, за да се грижат за овцете, докато те се умножават. Така че църквата трябва да излезе и овцете да участват в голямото обширно движение. И пастирите са там, за да се грижат за овцете. Исус се грижи за физическото, както и за духовното. Всъщност, той прекарваше повече време да се грижи за физическото, отколкото за духовното. Той прекара повече време лекувайки, отколкото проповядвайки. Когато излезем и се фокусираме на нуждите на хората, физическите нужди, вратите на сърцата ще се отворят и много хора ще приемат спасението. Но трябва да прекараме повече време, грижейки се за физическите нужди.
Когато се грижим за физическите нужди, духовните сами ще се грижат за себе си. Те ще идват при нас и ще казват, какво друго имаш? Насочих се към няколко села, които бяха затворени, села в Гаяна. Само една деноминация била традиционно в това село. И аз си помислих да видим какво ще се случи, когато започнеш да осигуряваш медицинските им нужди. И аз отлетях за селото. Срещнах се с ръководителите на селото и казах, всичко, което трябва да направите е да се обадите по радиото и ние ще дойдем и ще ви вземем със самолета и ще ви заведем до болницата. Ако е осложнение при раждане, проблем с доставка, ако е малария, ако премине дадена степен и не може да бъде лекувана и трябва да се хоспитализира, ако са ухапвания от змия, ако са инциденти с моторна резачка, понякога лъкове и стрели, вярвате или не, или може да са пияници, които се бият и се порязват и трябва да бъдат зашити. Каквато и да е нуждата, която имате, само ми се обадете. Отгатнете какво след по-малко от година, след служене в тези села, всяко едно от тях предложи място за построяване на църква на адвентистите от седмия ден. Всяко от тях. И казаха, искаме повече. Затова изпратих библейски работници. След това казаха, искаме да ви дадем парцел земя да си построите църква. Не съм искал това. Те го казаха. Всичко, което трябва да правим е да използваме дясната ръка на Евангелието. Подходящо, както правеше Исус. И ще открием, че това отваря врати. Но вместо... Между другото, колко се е плащало на Исус да излекува някого? Колко се е плащало на учениците да излекуват някого? Отдалечили сме се много. Направихме голям бизнес от грижата за здравето. Нашите адвентни болници не са за бедните. Ето защо губим адвентните си болници. Една след друга, повечето от тях стават католически, като ги продаваме. Те могат да го направят. Ако не се каним да вършим делото по Христовия начин, не се нуждаем от адвентни болници. Не се нуждаем от голям бизнес в адвентната църква. Нуждаем се от голяма мисия. Ако е бизнес като бизнес, той принадлежи извън църквата. Църквата не е създадена да бъде бизнес машина. И все пак, здравната система на църквата на адвентистите от седмия ден плаща най-високите заплати от всяка здравна система в Северна Америка. Нашите топ изпълнителни директори получават много-много повече пари от всяка друга здравна система в Северна Америка. Ние сме надарени до такава степен, че в действителност правим повече бизнес дори от света. Били сме ги собствената им игра и ето защо Божието благословение е премахнато от нашето здравно дело. Най-голямата адвентна болница в Австралия, адвентната болница в Сидни, на сестрите не се позволява да се молят с пациентите. Преди няколко години само на капелана се позволявало. Но последния път, когато ходих в Сидни, споменаха, че дори капеланът е казал, че няма да се моли с пациентите, защото не иска да им влияе. Дамата, която работи в книжарницата на долния етаж, съпругата на пастора, дойде и разговаря с мен. И ми каза, че постоянно, всекидневно трябва да отстранява католически неща от книжарницата, които управлението поставя в книжарницата за продажба. Разпятия и католическа литература и много хора са повлияни позитивно, така че решиха да затворят книжарницата. Благодаря на Господа, че Adventist Review публикува статия за това и бе толкова позитивна статия, че бяха смутени и я затвориха. И така тя все още е в мисията, но знаете ли какво? Ние бързо вървим към точката, отвъд която няма връщане. А Бог ни призовава да се върнем. Той не иска да продължаваме да вървим на където сме тръгнали. Той ни моли да се върнем към формата на служене, която Той използваше. Грижа за бедните, грижа за нуждаещите се, грижа за богатите също. Исус винаги се грижеше за двете страни без предразсъдъци. Не Исус избра да се движи с бедните, а богатите не искаха да са около Него. И си мислим, че сме богати, забогатяваме и нямаме нужда от нищо. Ето защо не искаме Исус наблизо днес. Понякога си мислим, че имаме Исус вътре. Исус е отвън. Исус е основно отвън, точно както бе, когато дойде за първи път.
защото се движеше с хора, с които ние не искаме да се движим. С кого се движеше Исус? С грешниците, с проститутките, с наркоманите, с бирниците, с хората, с които те не искаха да имат нищо общо. Исус не искаше ли да се движи със свещениците? Обичаше свещениците. Те просто не го искаха наоколо. Обичаше ли богатите? Откривате, че всеки път, когато богат човек поканваше Исус дома си, той винаги приемаше. Но колко пъти те го правеха? Но колкото знаем, само Закхей беше единственият честен човек, който покани изобщо Исус. Защото Симон фарисеят го покани и дори не се отнесе с Исус много добре. Той го направи по политически причини. А Закхей го направи по сърдечни причини. И така, Исус иска да влезе във всеки дом. Обича да ходи в дома на богатите. Обича да ходи в дома на бедните. Но бедните и нуждаещите се отварят дома си много по-лесно за Исус. Бях в Порто-Рико преди няколко месеца и една дама ми разказа сън, който имала. Видяла много-много голяма сграда в съня си. Тя била огромна с хиляди врати отвън. Всяка врата имала златна рамка. Бе красива сграда. И след това тя разбрала, че това била Световната адвентна църква и че всяка врата е конгрегация. Така че тя казала, това е моята църква, ще вляза и ще се поклоня. И започнала да чука на вратите, а те не се отворили. Най-накрая една врата се отворила и тя казала, аз съм адвентистка от седмия ден, мога ли да вляза в църквата си? Той е погледнал и казал, имаш ли някакви десятъци и дарения да внесеш? Тя казала, имах работа, но вече нямам работа. Така че точно сега дори нямам доход. О, не се нуждаем от хора като теб, казал и затворил вратата. И тя останала отвън. Това е сън, имайте предвид. Тя била отвън, чувствала се толкова наранена и започнала да плаче. Собствената ми църква не ми позволява да вляза. И докато стояла там и плачела, друг човек приближил и тя погледнала към него, бил облечен в роба. Когато се приближил, забелязала, че той имал големи белези на ръцете си, големи черни белези. И казал, не се тревожи, аз хлопам на тези врати от години и на мен не ми позволява да вляза. Какво ни казва това? Може би хора като Исус не са толкова удобни. В църквата ни днес ние не го искаме, защото Той не работи както ние работим, не мисли както ние мислим. Или е време за нас да мислим както Той мисли. Време е да се покаем и да започнем да работим както Него и да Го поканим. Защото църква, която е богата и забогатяла и няма нужда от нищо, не се нуждае от Христос. Исус не прави голям бизнес. Той може да лекува хората безплатно. Исус обичаше верните членове на църквата, но също обичаше и отхвърлените, наказаните и изключените от църквата. Исус няма предразсъдъци. Бил съм в части в света, където много-много хора са отлъчени от църквата за много малки въпроси, които нямат нищо общо с греха. В една страна в Южна Америка, където наскоро ходих, цели конгрегации са били отлъчени. Причината е административен грях. Не се покорявали на пастора. Не са отстъпили от истината. Те просто не вярвали, че пасторът има върховна власт. И били изключени. В същата страна, друго семейство е отлъчено, защото веднъж дошъл посетител, който не бил упълномощен, и те му дали легло да спи и били изключени за това. Мисля, че Исус има много различен начин на гледане на нещата. Аз стигнах до там да повярвам, че изключването днес, освен по библейски причини на духовно отстъпление и грях, е използвано като инструмент за наказание. Исус днес би се движил с тези хора.
В Марко 2, 15 и 16 стих случи се, че Исус седеше на трапезата в къщата му, заедно с него и учениците му. Насядаха и много бирници и грешници, защото бяха мнозина и отиваха подир него. Но тогава книжниците, които бяха от фарисеите, като видяха, че яде с грешниците и бирниците, казаха на учениците му, защо яде и пие с бирниците и грешниците? Исус, като чу това, каза, здравите нямат нужда от лекара, болните. Не съм дошъл да призова праведните, но грешниците на покаяние. Преди две седмици, за първи път от 10 години, можех да приема поканата на една от онези неподходящи църкви, където цялата конгрегация беше заличена, изключена преди години. Канеха ме от години, но никога не можех да направя. И бях също много внимателен преди няколко години, много внимателен къде отивах. Бяха наели зала и тя бе претъпкана. Почти нямаше място къде да се седне. Хората са загрижени да разберат как да се приготвят за Исусовото идване. Но някой каза. Мислихме, че има някои реформатори там. Мислехме, че има отцепници там. Мислехме, и знаете ли какво това е точно мястото, където Исус би се движил днес? Исус обичаше да докосва прокажените. Прокажените бяха абсолютната крайност на това, което трябва да се избягва. Никога, никога не се приближавайте при прокажен. Всъщност, те бяха принудени от закона да крещят нечист, нечист, защото такива бяха. Бяха физически нечисти, но познайте какво. Когато влизаха в присъствието на Исус, беше непозволено да докосваш прокажен, но Исус винаги постоянно докосваше прокажените. И вместо той да се оскверни, те биваха излекувани. Ето какво се случва, когато хората дойдат при Исус. Време е да спрем да се страхуваме да се движим с прокажените. Защото там е Исус. Исус се движеше с прокажените. Исус се движеше с бирниците. Исус се движеше с грешниците. Ето къде ще намерите днес Исус. Така че нека се запитаме, ако днес Исус бе на земята, къде щеше да бъде? В огромните най-скъпи църкви? Там ли ще го намерим? Не бе там, когато той бе на земята. Щеше ли да дойде с пасторски пълномощи от генералната конференция? Щеше или не? Исус никога не е имал пасторски пълномощия. Не е бил в тяхната семинария. Той никога не отиде в семинария и никога не следва теология. С какво щеше да дойде с дърводелски пълномощия? И последователите му също ли щяха да бъдат теолози? Навярно, щяха да бъдат отново рибари, скромни хора. И знаете ли какъв вид хора са? Те не са поканени в църквите ни. Нямам предвид, че не могат да дойдат и да седнат. Имам предвид, че не са канени да дойдат отпред. Ходя в много църкви, където казват, само хора, които са официални. Но официални хора се позволяват да говорят. Амвоните са затворени и аз бих искал да информирам Исус днес за нещо, което Той вече знае, че повечето от нашите амвони са затворени за Него днес, защото Той не е официален, никога не е бил. И ако дойдеше днес, нямаше да бъде. Бих искал също да кажа, че Исус отчаяно се опитва да влезе в църквите ни днес. Защо? Защото има вест за нас. Исус има народ. Има народ, който има вярата в Исус. Пазят Божиите заповеди и имат вярата в Исус. Той има хора. Те заявяват, че са Негови. Има тройната ангелска вест, има здравната вест. Те са Неговия народ. Покланят се в Неговия ден и Той ги обича нежно и иска да ги подготви за това, което се кани да се случи и което вече се почва да се случва на земята. Но как ще ни приготви, ако не му позволяваме да ни говори? Защото не отваряме амвоните си за тази вест. Не отваряме амвоните си за тези, които проповядват вест за събуждане. Говоря в общи линии. Ще говоря в църква. Ще говоря в църква след две седмици. И вчера те просто поискаха, пасторът поиска две препоръчителни писма.
Така че изпратих едно от тук и едно от моята църква в Южна Америка. Изпратих им писмата, защото искаха да знаят. Може би не ме познаваха лично, искаха да се уверят, че... Но бе интересно, че се върнаха назад и казаха, просто искахме да знаете, че чухме, че сте бил почти забранен в Северна Америка. Интересно понятие, почти забранен. Това означава да или не. Какво е то? Авиационното дело, което вършим ли, ни забранява? Или сиропиталищата, които имаме, са причина да ни забранят? Хилядите хора ли са, които са доведени в Адвентната църква всяка година, чрез телевизионното слушане, са причина да бъдем забранени? Не. Вестите са. Не плодът. Плодът е добър. Плодовете са добри и можете да познаете дървото по плодовете му. Така че ако плодът е добър, Исус каза, че и дървото е добро. Съгласни ли сте? Тогава защо ще сечете добро дърво? Но добрите дървета биват посичани навсякъде. Докато има дървета с много-много лош плод, които не се изсичат. Тогава имаме проблем в църквата. Сатана атакува Божия народ днес, защото знае, че Бог има специална мисия за тях. Те знаят какво се иска от тях да направят. Знаят истината. Но ако те не я изпълнят, кого друг Бог ще използва? И бих искал да ви кажа, че може би Бог може би ще отиде до нашите съседи в храма в Тенеси. Може би Бог ще отиде при съседите ни в Covenant College. Може би Бог ще отиде в BBN да намери радиостанция, която най-после да има добра музика. Имам радиостанция в Санта Крус, Боливия и тя се нарича BBN, защото музиката е подходяща. Когато собствените ни адвентни радиостанции имат рок музика и светска музика и други неща, така че никога не ги слушам. Слушам само BBN. За щастие в района ни тук имаме няколко възможности. Но ходих в Тексас на другия ден и докато се приближавах към Югозападния адвентен колеж, исках да стигна на време там за църква, но някак си бе по-дълго за пътуване и щяхме да стигнем там на половината на службата, така че решихме какво ще слушаме радио. Просто ще слушаме проповед по радиото, докато стигнем там. Не можехме да намерим никаква християнска радиостанция. Чувахме само рок станции, никакви проповеди. И докато се приближавахме все повече, вече влизахме в кампуса, знаех, че има една адвентна радиостанция. Нищо друго, освен рок-музика. Така че, когато най-накрая влязохме вътре, чухме останалата част от проповедта и попитах дъщеря ни, имаме, наричаме и апостиса, което е дъщеря, която е унаследена от семейството, а не осиновена официално, но тя живее в Кин. Така че я попитахме, каква е честотата на адвентната радиостанция. Не можахме да намерим адвентната проповед. Тя каза, те никога не слагат проповед. Те слагат рок-музика. Може би съседите ни трябва да свършат работата. Братя и сестри, ако Божият народ не проповядва веста, скалите ще извикат. Бог ще има народ. Чух проповед на другия ден. Мислех, че е адвентен пастор. Исус идва скоро. Трябва да отхвърлим светското. Трябва да се подготвим. Трябва да положим всичко на алтара. Трябва да позволим на Святия Дух да ни очисти от всяка неправда. Исус идва скоро. Беше баптистки пастор. Слава на Бога за този вид адвентни баптистки пастори. Нека ви кажа. Това, което Исус каза на Йоан, веста до Филаделфия бе, дръж здраво това, което имаш, за да ти не отнеме никой венеца. Ако не държите здраво днес това, което винаги сте имали, ще изгубите короната си.
Моля, помнете го ясно. Короната ви е на път да бъде открадната. Исус винаги говори истината. Може да е трудна, но Той каза, дойдох, за да призова грешниците на покаяние. Той не дойде тук да играе игри. Исус нямаше време за игри. Той бе в сериозна, смъртоносна война. И знаеше точно какво правеше. Той вземаше поръчките му всеки ден и винаги правеше това, което неговият отец му казваше. И пръскаше Божията любов на всеки наоколо и е време да започнем да правим същото. Нямаме време за игри. Свещениците и водачите на Израел никога не разбраха службата на Исус. И онези, които разбраха нещо, много му вярваха, но не го изповядаха. Защо? Страхуваха се да не бъдат отлъчени от синагогата. Днес има риск, ако искате да следвате Исус. На някои места, може би, ще бъдете отлъчени от синагогата. Знаем, че Исус обеща, че Святия Дух ще бъде излят и Той ще донесе знание за истината, както водите покриват морето. Докато летяхме от Ямайка до Колумбия, през Куба, пресякохме много вода. Не мога да си представя как би изглеждало, когато Божията слава покрие земята, както водите покриват морето. Ще бъде чудесно време. Но има също нещо много тъжно. Защото, братя и сестри, има съд. Случваш се точно сега. Той започна през 1844-та от Адам и Ева. И преди да дойде Исус, ще премине към живите и ще започне. Съдът трябва да започне от Божия дом. Знаем, че когато дойде неделният закон, времето вече ще е дошло. Но аз ви казвам, че най-голямата опасност, която имаме днес в Адвентната църква е, че нашето име ще дойде пред съда и дори няма да знаем за това. Както е било в дните на Ной, така ще бъде, когато човешкият син дойде. Те ядяха, пиеха, женеха се и се омъжваха и не знаеха нищо, докато водите дойдоха и ги отнесоха. Най-голямата опасност за адвентистите от седмия ден днес, Божия скъпоценен, пазиш заповедите му народ, най-голямата опасност е, че те ще ядат и ще пият и дори няма да знаят, че вратата вече е затворена. Вратата се кани да се затвори за адвентистите от седмия ден днес. Тази врата ще се затвори много скоро, тъй като с излизането на неделния закон ще е твърде късно да се подготвим. Светът вече е готов. Съединените щати са готови. Папата е готов. Всичко е готово, с изключение на Божия народ. Така че ангелите отчаяно задържат ветровете и Бог отчаяно задържа Исус, докато се опитва да очисти народа си, защото когато тази врата се затвори, ще е твърде късно да се приготвим. Чакате неделния закон ли? По-добре да сте вътре преди да започне неделният закон. На 10 септември 2001 година бях в Атланта, говорейки на Адвентната правна асоциация в Южния съюз. Казах им, нещо ще се случи в тази страна, което ще промени цялата история и ще бъде много по-трудно да работим. Малко знаех, че на следващия ден кулите близнаци ще паднат. Мога да говоря тук днес и утре, неделният закон може да започне. Въпрос на ден-два е, или на малко събитие, което променя всичко. Исус задържа вратата отворена малко по-дълго, защото 10-те девици все още спят. Но някои от тях са направили подготовка да вземат масло със себе си. Те са се приготвили напред във времето, въпреки че никой не е знаел какво ще се случи. Съпругът се забавя. И докато съпругът се забавя, всички задрямали и заспали, казва Матей 25. Всички задрямали и заспали. И докато спели, внезапно били събудени от високия вик. Младоженецът иде да излезем и да го посрещнем. Когато чуем новината, че неделният закон се случва, всеки адвентист ще се събуди. За нещастие, някои няма да имат масло. И ще отидат да потърсят. И няма да намерят. Времето да се подготвим е сега, всеки ден. Време е да изоставим светското, време е да изоставим всичко, което прави светът, дрехите, забавленията, храната, движенето със света. Време е да поставим всичко вред.
Исус иска да направи това за нас. Исус иска да извърши цялата работа, ако Му се предадем, ако дойдем при Него. Той е на вратата и хлопа. Ето, стоя на вратата и хлопам, и има голяма църква, и Той е отвън. Богата църква е, защото има злато по всички врати. Не е ли богата църква? Може би на някои места не е, където хората са обезглавявани, защото са християни. Но мога да ви кажа нещо. Исус хлопа на вратата отчаяно, докато все още има време. Вратата е още отворена. Но аз стигнах до заключението, че спим точно във времето, когато трябва да бъдем много будни. Например, твърдо сме основани като адвентисти от седмия ден. Твърдо сме основани на службата на светилището. 22 октомври 1844 не бе просто произволен ден. Какъв ден бе той? Денят на изкуплението. По кой календар? По календара от януари до декември ли? Как откриваме кой е денят на изкуплението, като гледаме на календара, който взимате в Walmart? Как разбирате кой е денят на изкуплението? Трябва да отидете при Божия календар. Колко от вас изобщо имат Божия календар? Колко от вас изобщо знаят? Точно миналата седмица се изправих и се поклоних по нашата телевизия в Боливия и ги попитах. Не знаех, че имат като Святата седмица тук. Наричате Семана Сантайм, не знам, но както и да я наричат Великденския период. Имат седмица, имат Палмовата неделя и петък. Наричате Свята седмица в Южна Америка на испански. Знаете за какво говоря. Така че ги попитах, колко от вас знаят кога е Святата седмица? Всеки вдигна ръка. И казах, колко от вас знаят кога е Пасхата? Казах им, днес. Какво? Колко сме невежи? Ние сме народ, основан на службата в светилището и дори не го изучаваме вече. Дори не познаваме Божия календар. Знаете ли, че всичко, което Бог прави, го прави по своя календар? Всичко. Второто му пришествие няма да бъде през април. Ще бъде през есента. Защо? Защото го знаем от Неговия календар. Сега разбирате защо спим. Дори не изследваме. Трябва да сме напълно будни за всичко, което Бог прави. Той излива Святия си Дух на кой ден? На Петдесятница. По случайност ли? Не. Той бе въведен в небето в свещеническата си служба и на този ден. И на този ден Святия Дух бе излят. Нека ви попитам, какви са шансовете за изливането, дори ако първите капки вече падат. Какви са шансовете пълното изливане да бъде на дата според календара му? Бих казал много високи. Не знаем кой ден е, кой ден ще е, но знаем, че Бог винаги действа според своя календар. И ние сме в типичния ден на изкуплението. И какво прави Исус в Светая Светих? Той очиства светилището, своя народ. Той живее в сърцата ни, Той очиства. Но знаете ли колко от нас действително Му позволяват да очисти сърцата ни от всичко светско? Колко адвентисти вече са готови? Аз готов ли съм? Днес дори не мога да си представя, че съм готов. Бог има още много да направи в мен, но поне всеки ден го моля да извърши това, което трябва да извърши, защото това е работата му, докато е все още в Светая Светих. Но един ден за Адвентната църква вратата ще се затвори. Вратата ще се затвори, но все още ще бъде отворена за съседите ни. Сестра Уайт казва, вратата е затворена за тези, които няма да влязат, но все още е отворена за онези, които никога не са чули. Някой ми препрати малко аудио на испански на дама. Едва миналата седмица. Бог я държеше в продължение на 3 часа. Някои от вас са го чули. И тя просто плачеше и плачеше. И каза,
Исус казва, имам само още една минута. Само още една минута. Почти съм готов да изляза и да сваля дрехите на първосвещеник и да облека дрехите на цар. Но моя народ знае истината, но не са готови. Има само толкова малко от тях, толкова малко, които са напълно готови. Как мога да затворя вратата? Как мога да изляза? Но народът ми е толкова малко. Помислете за това. Исус ни обича отчаяно, но какво друго може да направи? Какво друго мога да направя? Поливах дървото, направих му всичко и няма плодове. Отсечете дървото. А градинарят казва, дай ми още една година, позволи ми да го натуря и подготвя, може би следващата година. И тогава можеш да го изсечеш. Така че ние сме забавени и, което е по-лошо, обичам сесиите на Генералната конференция. Бил съм на 8 от тях от 1980, когато завърших тук в Южния. Бях на всяка отделна генерална конференция. Понякога като делегат, понякога като преводач. Но отидох на тази с последната с много молитва. Тя бе една от любимите ми сесии на Генералната конференция, тази в Сан Антонио 2015. Но за първи път, вместо да съм в кабината си, работейки с хората, реших да седна и да слушам това, което се случва. И прекарах половин ден, цяла сутрин да слушам работната сесия. И в края на работната сесия имаше толкова много добри неща, които се случиха на тази генерална конференция. Дяволът, учете, две твърде големи, големи неща срещу нас. Сякаш никой не забеляза, но в петък се случиха всички лоши неща. Всички бяха през цялата седмица, занимавайки се с работата и на последния ден, по-добре да изляза и да видя града, няма да мога да направя нищо, вътре имаше съвсем малко делегати. Всеки се е отпуснал. Цялата тежка работа е свършила и бам-бам-бам-бам. Голасо, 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 казваме на испански. Го-го-го-го-го-го. Нали? Чуваме по радиото, когато слушаме испански футбол. Две точки срещу скъпоценната църква на адвентистите от седмия ден. Променихме основните си съществени вярвания по два начина. Извадихме думата предстоящо от второто идване на Исус. За повече от 150 години църквата на адвентистите от седмия ден. Ето защо сме наречени адвентисти, защото вярваме в предстоящото идване на Исус Христос. Какво? Най-накрая се уморихме да чакаме? Вече не вярваме в предстоящото идване на Исус? Той ще дойде скоро. Не предстоящо. Какво означава това? Исус не иска да дойде. Така че когато се приближи да иска да дойде, и когато моите внуци са пораснали, когато неделята, тя зависи от Него, но ние повече няма да чакаме, ще продължим живота си. Защото предстоящо означава, че е на вратата. Означава, че трябва да съм готов през цялото време. Когато извадите думата предстоящо, вече не трябва да сте готови през цялото време. Можете да отидете и да спите, да почивате, да се грижите за бизнеса си, постройте си хубав дом, увеличавайте притежанията си, правете каквото трябва да правите, защото някой ден, в скорошното близко бъдеще, когато Исус поиска, Той ще дойде. Знаете ли какво? Това е най-големият шамар по лицето, който можем да предложим на Исус. Собственият му народ вече не вярва в предстоящото му идване. И още по-лошо, обвиняваме Него. Не е вината в Исус, наша е вината. Исус е искал да дойде отново и отново. Но ние не искаме да облечем бялата дреха на праведността. И затова Той в милостта си задържа вратата отворена малко по-дълго. Но тя наближава да се затвори, братя и сестри. Вашето име, моето име, скоро ще бъдат завинаги запечатани по един или друг начин. Ако сте вътре в кораба, когато вратата се затвори, няма за какво да се тревожите. Слава на Бога, че е затворена, но ако сте отвън, няма какво да направите вече. И вярвам в сърцето си вече, че идването на папата във Вашингтон на 23 септември 2015 Денят на изкуплението, между другото, не само, че на земята се случи нещо, също така и в небето се случи.
Нещо се случва точно сега и животът ни, вечната ни съдба, ще бъде скоро определена. И къде започва това? Започва с старейшините на църквата и върви надолу до членовете. И наблюдавам някои от ръководителите ни. И дори мога да си представя адвентист от седмия ден да прави някои от нещата, които се случват. Не мога да си представя много пъти гостоприемни отношения, чрез които християнин трябва да се отнася към някого. Не мога дори да си представя. Зная, че има благочестиви хора. Много добър приятел съм на много благочестиви ръководители в Генералната конференция и дивизии и съюзи. Но знаете ли какво? Не всички прилагат този начин и нещо се случва. Има втвърдяване на сърцето, което се случва. 30 милиона от нашите братя и сестри са били измъчвани и убити през средните векове от римската сила. И ние отиваме и се здрависваме и прегръщаме с вяра. Извинете ме. Време е да протестираме. Ако сте протестант, станете и протестирайте. Издигнах гласа си, защото няма да правя това и не мога да повярвам, че един адвентист от седмия ден ще го направи. Ами няма да го направи. Този, който го прави, не е адвентист от седмия ден. Съжалявам. Не ме интересува, ако са избрани да бъдат там, те не са адвентисти от седмия ден. Имаше телевизионно шоу реално, така и така. Моля, станете. Въпросът е вие, истински адвентисти от седмия ден. Моля, ще станете ли? И знаете ли какво? Има малко. Знаехте ли, че Сатана има невяста? Не само Исус. Сатана има невяста. Тя е в щаба му в Рим. И ако се движите с проститутка, вие имате незаконна връзка. И когато нашите лидери се движат с голямата блудница, става блудство. Във веста до Филаделфия, зная, че между вас има от сатанинската синагога. Те наричат себе си юдеи, а не са, но лъжат. И предполагам, че имате много фалшиви адвентисти от седмия ден в нашата църква днес. Ако спите и им позволявате да контролират съзнанието ви, ще бъдете изгубени, защото те няма да бъдат спасени. И много от тях, по начина по който действат, мога само да предполагам, че може би Святия Дух е бил оттеглен от някой от тях. И много скоро ще дойде нашия ред. Ежедневно трябва да сме сигурни, че сме облечени с бялата дреха на праведността, което е Бог да позволи всичко светско да елиминира в душите ни. Ако спите сега, тази дама, чието бе записът, на нея ѝ е позволено да чуе ударите и виковете на хората. Иисус и каза, че това не е времето на Якововата скръб. Това е Божият народ, който е осъзнал, че вратата е завинаги затворена, а те не са спасени. Можете ли да си представите да сте цял живот адвентист от седмия ден, трето и четвърто поколение, да сте работили в църквата и изведнъж осъзнавате, че получавате язвите, които се изливат? Знаете какво означава това? Точно знаете. Наистина, добре. Не съм казал точно това. Не съм предал публично това, защото има две неща, които бяха споменати, за които не съм все още напълно сигурен. Искам само да кажа, че това ме събуди, дори повече, да осъзная, че Исус отчаяно се опитва да спаси народа си днес. Това бе основното въздействие на този запис. Основният му смисъл е какво друго може Исус да направи. Какво друго трябва да направи? Няма какво. Вестите на вестителите, които проповядват събуждащия вик, основно не са разпространени или позволени в повечето църкви. Има много малко такива и се познаваме по име и сме добри приятели. Бог има хиляди навярно, които все още в Израел, които са верни, за които не знаем. Но има някои, за които знаем и те са видими и вестите вървят и църквата ги слуша.
Но знаете ли какво? Има също и битка за душата да бъде запазена. Ако четете християнско слушане, ще откриете, че Сатана се опитва да държи църквата спяща дълго, по-дълго, Божията църква, защото знае, че много скоро ще бъде твърде късно. И след това няма да го е грижа. Ако спите или се събуждате, няма значение. Времето да сме будни е сега. Този момент е времето, през което вратата е все още отворена за вас. Ако отидете при Исус и просто му кажете, моля те, направи каквото трябва да направиш, но искам да съм готов. Не искам да изгубя короната си. Промени ме. Премахни от мен това. Поставям го на алтара. Бог ще го направи. Неговата мечта е да го осъществи. Исус има мечта. Слушаме много пъти, слушаме Мартин Лутер Кинг. Има мечта. Познайте каква. Исус има също мечта. И мечтата на Исус е да спаси своя народ и да ги използва, за да спаси другите. Но ако собствения му народ не може да бъде спасен, не мога дори да си представя колко болезнено ще бъде за Исус да затвори тази врата. И знаете, че огромно мнозинство от адвентистите от седмия ден ще остане навън. Но той ще я затвори и това ще се случи скоро. Моля, дайте на Исус мечтата му. Моля, отидете при Него и му позволете да ви приготви. Това е изпълнението на Неговата мечта. Осъществете мечтата му. Поставете себе си и семейството си. Що се отнася до мен и моя дом, ние ще служим на Господа. Няма да се покоряваме на хора, но ще работим с хора. Рамо до рамо ще работим с нашите водачи да проповядваме веста. Рамо до рамо ще се покоряваме на Божиите заповеди и ще крачим като екип, но няма да предадем Божията способност да ни ръководи лично. Вярваме в свещенството на вярващия. Знаете ли какво означава свещенството на вярващия? Имате достъп директно до Бог и не ви е нужен пастор или свещеник да посредниче за вас. Вие имате достъп директно до Бог. И има два основополагащи принципа на протестантизма. Всичко трябва да се основава на Библията. И няма власт, цар, човек, свещеник, папа или пастор, или президент, който има власт да се намесва между вас и вашия Бог. Два основни стълба на протестантизма. И повечето протестанти днес са братя баптисти. Братя баптисти, апелирам към вас. Ако чувате това и сте баптист, върнете се при корените си и открите какво означава да бъдеш протестант. Ако сте методист, ако сте протестант от която и да е деноминация, открите какво означава да протестирате. И ако сте адвентист от седмия ден, питам ви днес, наистина ли сте протестант или не? Прочетохме тази сутрин на първа страница в бюлетина ни. Тези неща отидоха твърде далече, казва сестра Уайт, без някой да протестира срещу тях с ясни думи. Това, което искам да кажа днес е, че аз съм протестант и протестирам. Няма да мълча, когато ръководството ни, много от тях извършват прелюбодейство. Съжалявам, не тази църква, не този човек. Протестирам. Някой подхвърля малки реплики тук. Второто нещо, което бе променено от генералната конференция, бе авторитетът на духът на пророчеството. Тя казваше, че духът на пророчеството бе източник на истина. Какво означава истина? Означава, че идва от Бога. Ако една вест е от Бога, тя е източник на истина винаги. Защото Бог е истина. Извадихме думата източник на истина. Духът на пророчеството може да бъде използвано да ви вдъхнови, да ви окуражи, но не го цитирайте, моля. Защото вече не се вярва от официалната църква на 20-ти от седмия ден, че духът на пророчеството е източник на истина. Няма власт. Както предстоящото идване вече не е предстоящо. Имаше някои хора, които протестираха, не се случи просто. Те не го направиха заради нас, направиха го за себе си. Не си мислете, че не го наложиха. Не. Световната църква чу протеста на няколко души, които протестираха, че не трябва да променяме основните си фундаментални вярвания. И те гласуваха. Председателят поиска делегатите да решат да го извадим ли или да го оставим. И делегатите гласуваха, оставете го, искаме да го променим.
И те го оставиха и гласуваха, и то бе променено. Никой не ни го направи, сами си го направихме, защото като народ вече не вярваме. Нека продължим. Кой е неговият начин на работа, защото много скоро това ще е единственото, което ще ни остане. Много скоро Бог ще покаже славата си на целия свят чрез своя народ. Тези, които приемат веста и се обединят с Него, ще бъдат спасени. Неговият народ ще бъде подготвен народ. Народът му ще бъде покорен народ. Ще бъде смирен народ, без светско. Те ще бъдат царско свещенство, избран род. Ще бъдат обединени, не с зависти, вътрешни конфликти, каквито повечето общности имат сред братята. Ще бъдат помазани, подпечатани и ще следват агнето навсякъде, където отиде. Ако ще следваме агнето в бъдеще, по-добре да започнем да го се учим да го следваме днес. Ще има хора, които са се научили на пълна зависимост от Бога за всичките ви нужди. Бог ви призовава да направите нещо. Доверете му се и вървете да го направите. Но аз не зная как да живея. Свикнете с това. Нито 144 000 знаеха. Мислите, че законите ще са по-благосклонни към 144 000 ли? Те ще трябва да проповядат веста в целия свят. В същото време, когато няма да им се позволява да пътуват, да купуват, да продават или каквото и да е, те ще бъдат забранени на всяко ниво, във всяка страна. И познайте какво, никой не ще може да ги спре. Бог знае как да храни народа си. Знаете ли, че днес, дори днес, има страна, има място в Ангола, където получават ежедневна манна. Знаехте ли? Чухте ли за това? Повечето от вас не са. Имаше адвентен пастор, който отишъл там и имало хора. Хората му казали за липсата на храна и той казал, защо не помолите Бог да ви храни? И си отишъл. И хората започнали да се молят. И докато се молили, малко момиченце влязло и казало, вижте какво имам в ръката си. Какво е това? Ангелът ми го даде. И казало, много скоро Бог ще ни го дава всеки ден. И било бяло люспесто нещо. То започнало още на следващия ден. Всяка сутрин го събирали и ядели. Един от нашите фотографи от Бразилия трябвало да отиде в Ангола по работа или нещо друго и казва, ще посетя това място и ще го документирам. И след като си свършил работата, отишъл да посети това малко село. И те казали, да, всяка сутрин. По кое време? Не сме сигурни, но когато се събудим, то вече е там. Трябва да станете рано. И той подготвил своя трипод. Застанал там. И се приготвил да хване нещото, щом започне да се показва. Нали знаете, клик-клик-клик-клик. Той просто бе готов за него и зачакал, чакал. Нищо. Гледа в обектива, право нагоре, нищо. Тревата била просто трева. И някой казал, виж за теб. Той погледнал зад себе си. То вече било там. Погледнал обратно и там вече го имало. Случило се толкова бързо, Бог не му позволил да направи снимка от това. Просто погледнал наоколо и то вече било там. И той ял от него и донесъл малко бутилка. И директора ни на телевизията, наречена Третият ангел, Терсер Ангел, ми се обади и каза, Чичо Дейвид, когато дойдеш тук, ще направим документален филм, ще отворим и ще я покажем и ще опитаме. Йо, не мога да чакам. И аз изминах целия път до Сао Пауло. Очаквах с нетърпение да направим документалния филм. Наистина да я почувствам и всичко това. Когато стигнах там, бутилката е празна. Какво се случи? Разпитахме наоколо. Един от членовете на другия екип каза, започнахме да я ядем с сина ми, харесахме и я изядохме цялата. Както и да е. Сега трябва да се върнем в Ангола, ако искаме отново от нея. Но както и да е, Бог иска да ни научи да бъдем напълно зависими от Него за всичките ни нужди, за всички тях, защото много скоро всяка човешка подкрепа ще бъде отрязана. Точно както в Русия не можете да проповядвате, не можете да евангелизирате, не можете да разпространявате, не можете дори да имате духовни събрания в собствения си дом. Ако посетителите са там, ще ви арестуват. Основно затварят всички пътища за комуникация, за евангелизъм.
Познайте какво. В някои от следващите дни ще преживеем този вид тоталитаризъм тук. Искате да работите днес или искате да чакате до утре, когато стане по-тежко? А? Какво ще направите? Днес положете цялото си време, влиянието си, всичките си активи, всичко, което сте и всичко, което имате, поставете го на алтара и помолете Бог да ви каже как да управлявате ресурсите му, защото ще ви е нужно много, много скоро. И ако не изградите малко мускули, точно сега как ще увиснете на връвта? Ако наистина трябва да увиснем на връв, днес от въже, колко дълго ще висим? Младите хора, може би малко по-дълго от нас, но познайте какво, ще трябва да увиснем на връвта. Трябва да висим всичко, което имаме и тогава по-добре да развием малко мускули. А как развивате мускули, като ги използвате? Така че започвате да навлизате в дълбокото. Ако се плашите от него, ако искате да излезете в дълбокото, ще трябва да се умеете да изгубите от поглед брега. Брегът е за онези хора, които се боят от дълбокото, но всички ще трябва да бъдем в дълбоките води един ден. Така че нека да започнем. И ако умрем, ако загина, ще загина. Познайте какво. Няма да загинем, ако поискаме да го направим. За да видим царя, трябва да сме готови да загинем. Така ли е? Хората, които знаят как да работят, работят както Исус работеше. Как да приложим принципите днес? Ако Исус бе на земята днес... Да, няма да го намерим на земята днес. Говоря теоретично. Ако беше на земята днес, няма да го намерим обикновено в големите църкви. Тоест, ако е на земята днес, няма да го намерим в големите църкви. Защото големите църкви са удобни и не се нуждаят от нищо. Исус работи с онези, които най-много се нуждаят, разбирате ли? Там се движеше Той. Къде бихте го намерили? В известните катедрали? Не. На големите известни амвони на телевизионните евангелисти? Не. Няма да откриете Исус там. Ще го откриете в бедните квартали на отхвърлените. Ще го намерите с нуждаещите се, с онези, които молят за помощ. И Той ви моли и вие да бъдете там. Моли ви да отделите време да отидете при онези, които най-много се нуждаят. С какъв тип хора Исус иска да бъде намерен? Наркомани, грешници, отхвърлени? Изключени. Той би се движил с прокажени, с онези, с които вие няма да бъдете намерени. Ето там е Исус. Искате ли да сте с Исус? Има песен на испански. Не съм сигурен. Ако страдаме тук, ще и да царуваме с Него. Това е Римляни. Той ви казва, знаете, ще царуваме с Него, ако страдаме с Него. Ще изисква някои жертви. Ако искате да царувате с Христос, трябва да споделите мисията Му. Сестра Уайт казва, никой няма да бъде в небето, ако не е мисионер. Мисионер е някой, който споделя мисията, който участва в мисията, който помага на Исус да завърши мисията си. В прокажените колонии, с онези, които се чувстват изоставени и измъчени, и ние знаем кои са прокажените днес. Третиран съм като прокажа много пъти. От години не съм бил така. Когато бях на заплата, 30 години се отнасяха с мен много добре от църквата. Бяха най-добрите години в живота ми. Но когато станах доброволец, открих съвсем различна страна на църквата. Веднъж, щом сте нает на заплата и сте вътре, се отнася с вас по един начин. Но щом станете доброволец, без да сте нает, получавате представа доста бързо, че не сте с нас. Бих искал да кажа, че съм повече с църквата, отколкото бях преди. И повече хора са дошли в църквата, откакто започнахме това служение преди 20 години с жена ми. Повече хора дойдоха в църквата, десетки хиляди. После, когато не бях нает, плодът, ако е добър, и дървото е добро. И аз само хваля Бога за всички доброволци и всички хора, които жертваха, за да осъществят това. Някои от вас също бяха дарители, които извършихте своята част и всички заедно. Всички работиха заедно, за да осъществят това. Днес Исус има овце и в католическите църкви. Днес Исус има овце и в евангелските църкви, в протестантските църкви. Днес Исус има овце и в адвентната църква, вярвате или не, и в реформаторските църкви. Има дори сред прокажените и измъчените Исус има овце.
Високият вик съвсем скоро ще започне. Трябва да има очистващ процес. Не зная какво ще се случи, но ще бъде много болезнено. Сестра Уайт споменава за това. Ако напишете Лома Линда, ЖП Гара, Елон Уайт, Лома Линда, ще прочетете за видение, което тя разказва на секретарката, на съпруга, на внучката ѝ и на двама други приятели за мощна буря, която ѝ идва и удря църквата по целия свят и всеки отделен адвентист изчезва. Всеки. Аз няма, Господи, аз няма да се отрека от теб, наистина ли? Не бъдете толкова сигурни, защото когато мислиш, че си сигурен, тогава си най-слаб. Всеки отделен адвентист изчезва. Това ми говори за координирана атака срещу църквата на адвентистите от седмия ден по света. Всеки вестник, всеки телевизионен канал. И мога само да си представя какво би било. Подозирам, че антитерористичните закони не са наистина антитерористични закони изобщо, защото не са насочени към терористите. Те ще бъдат насочени напълно към Божия народ. Божият народ ще бъде наречен терористи. Те ще бъдат обвинени за всички неща, които се случват по земята. И когато това оръжие има закони във всяка отделна страна срещу тероризма и са добре организирани, но получих впечатлението, че когато бях в Испания и прочетох вестника и там се казваше, Йоан Павел II, папата, негова святост, казва, че всеки, който говори срещу Рим или критикува Рим по някакъв начин, ще бъде смятан и разглеждан като терорист. Има Откровение 18, точно там. Сега знаете кои са терористите. Не трябва да гадаем. И ако не удари църквата, мнозинството от адвентистите завинаги ще изчезнат. Но след тази буря ще има малко затишие и тогава адвентистите ще започнат да се появяват като овце. Ще започнат да се показват, оглеждайки се. О, има един. О, още един. О, и там има един. И тя казва, сред овцете, които се върнаха, не видях пастири. Това е доста тежко казано. Почти цялото ръководство, нашите водачи, ще изчезнат. Всеки, който някога е търсил позиция в църквата, никога няма отново да се покаже. Тъжно е, нали? Тъжно е. Те трябваше да изберат ново ръководство. Реорганизираха се и се молиха за Святия Дух, който им бе даден и излязоха честни като луната, като мощна армия, говорейки за високия вик. Святия Дух ще бъде излят на тази малка група, която е останала. Но когато бурята удари, тогава вратата ще се затвори. И тогава Исус ще пролее повече сълзи, защото тогава ще изгуби и завинаги ще затвори вратата за по-голяма част от народа си. Ще бъде много тъжно време. Може да се случи по всяко време. Проповядвах в католически църкви, проповядвах в 50-ни баптистски методистски църкви и консервативни и либерални църкви. Проповядвах навсякъде и навсякъде съм канен, където мога. Взех решението си миналата година. Повече няма да внимавам къде проповядвам. Ще проповядвам навсякъде, където мога да проповядвам, на който желая. Хората навсякъде отчаяно искат да чуят как да се подготвят за идващата криза. Баптистите са отчаяни, методистите, всеки очаква. И мисля си, екуменизма, екуменическите движения, може би те имат решението? Не. Той е организиран от Рим, организиран е от Божия враг. Католическата църква е пълна с прекрасни християни. И те също търсят отговори. И Рим няма никакви отговори. Те мислят, предполагат отговорите, но не водят към Христос. Водят до непослушание на Христос. Водят към Антихриста. И затова някои църкви са по-трудни от други. Но трябва да се научим всички да бъдем по-чувствителни към прокажените. За Исус няма прокажени. Няма нечисти хора. Той докосва всеки. И трябва също да се научим да се движим с всеки, който се нуждае от нас. Не трябва да имаме предразсъдъци в тази задача. Трябва да искаме да отидем където и да сме нужни.
самаряните, езичниците, евреите, Исус обича всеки еднакво. И ние трябва да се научим да обичаме всеки еднакво. И така, когато се изправяме пред предстоящото, най-добрите дни на църквата са право пред нас. Знаехте ли това? Най-добрите дни на църквата, аз съм голям оптимист. Аз съм оптимист, така или иначе. Не съм песимист. Някои хора са песимисти за всичко или имат такава склонност. Аз имам склонност да съм преоптимистичен за всичко. Бог ще го оправи, ще се обърне на добро. И може да изплача много сълзи по пътя. И познайте, обикновено така става. Знаете ли, че можете да предвидите собственото си бъдеще? Хората, които обикновено са песимисти, почти винаги имат лоши дни. И хората, които са почти винаги оптимисти, почти винаги имат добри дни. Интересно е какъв се оказва начинът, по който го казвате, защото трябва много да направите, за да обърнете нещата по начина, по който искате да се обърнат. Затова искам да ви окуража. Бъдете оптимисти. Бог контролира. Срещнах младеж в Боливия онзи ден и той каза, чухте ли това? Да. Чухте ли онова? Да. Тогава сте чули много неща. И продължава. Защо Сатана ни манипулира толкова много? Аз съм толкова изплашен. Не знае. Кой мислите ви манипулира? Сатана е манипулатор и лъжец, вярно е. Но познайте, кой държи цялата власт? Когато Исус отиде на небето, той каза, дадена ми е всяка власт. Така че няма нищо за Сатана. Единственото, което може да направи е, когато има разрешение. Така че не отдавайте толкова много на Сатана, че манипулира нещата. Той не може да има сила над нас, освен ако не му е дадена. Това казва Исус на Пилат. Нямаше да имаш власт над мен, ако не ти беше дадена от Бог. Трябва да разберем нашия небесен Отец. Всяка сила е в ръцете на Исус. И ако работите за Него, трябва да бъдете оптимисти, защото Той ще разреши всичко. Разбира се, има болка по пътя. Той трябваше да плати болката, но заради радостта, която лежи пред Него, Той изтърпя кръста. Така че вдигнете кръста си и го следвайте. Има голяма радост пред вас, голяма победа, много-много души, голяма вълна от светлина се кани да се понесе по земята. Ще има сълзи и Исус ще изплаче повече сълзи от теб. Той винаги ще понася болката, когато огън пада от небето и унищожава греха и грешниците. Исус ще изплача сърцето си. Адам и Ева ще изплачат сърцата си също, защото Каин ще бъде там. Всичките техни внуци, правнуци и праправнуци, които Адам е отгледал на коляното си. И той ще плаче, но Исус ще плаче повече от всеки друг, защото никога не е искал това. Но те отхвърлиха любовта му. Той ще плаче. Така че ще има сълзи по пътя и ще има сълзи в небето, но след това всички сълзи ще бъдат изтрити. Искам да ви попитам днес в заключение. Днес ден за решение ли е за вас? Искате ли днес да кажете на Господ от този ден нататък 100% от всичко, което съм и всичко, което имам е на алтара? Не искам повече да губя време, няма да спя повече. Духовно ще подредя всичко и ще предам волята си на теб и ще те помоля да направиш всичко, което трябва да направиш в живота ми, така че да можеш да ме използваш за спасяването на други и да ме подготвиш, за да бъда спасен. Ако това е вашето решение днес, не можем да излезем напред, няма достатъчно място, но бихте ли вдигнали ръка и да кажете, Господи, това е моето желание. Амин. Слава на Господа. Бих искал да ви помоля да коленичите с мен, ако можете, като направим специално молитвено посвещение. Сигурен съм, че ще има песен за завършване, но нека се помолим заедно. Небесни Татко, усетихме в сърцето си, че небето ни подготвя и ни призовава да се подготвим за големите събития точно пред нас. 2017 може да е годината. 2017 може да ни донесе, Господи, последните заключителни събития, които бързо да ускорят Твоето второ идване. Единственото нещо, което го е забавило досега, е закоравяването на сърцето ни. Поради Твоята голяма любов се бавиш да затвориш вратата. Но ти ще я затвориш и мнозинството ще бъде отвън. Днес се молим, никой от нас днес или никой, който чуе това в бъдеще, да не бъде изгубен.
да вземем нашето решение и да бъдем запечатани за вечността и отвътре в себе си с масло в лампите си, така че да можем да излезем с високия вик и да доведем много хиляди други. И Господи, повече от всичко друго, за любимите ни, се молим за децата ни, за скъпите ни и тези, които познаваме. И те молим, Господи, да ни покажеш със Святия си Дух, да излееш Святия си Дух и да може да бъдем използвани от Теб, да донесеш голяма жетва, Господи, и цената, която плати на кръста, да бъде напълно, напълно достатъчна за Теб. Това е купнежа ни, Твоята визия, Твоята молитва, Твоята мечта и искаме да изпълним мечтата Ти днес. Така че не можем да решим вместо някой друг, избираме за себе си днес. Няма да се предаваме на човешка власт. Ще се предадем на Твоята власт. И заедно се молим с отдаденото лидерство и отдадените членове да работим заедно, покорявайки се на Теб до скорошното Ти идване. Молим Те да благословиш тази конгрегация, пастор Бен, влиянието, което имат тук. Благослови, Господи, местните църкви и дори братята в другите деноминации, които също се подготвят за скорошното Ти идване. Благослови радиостанциите ни, телевизиите ни, помогни да сме свободни от всякакви влияния на света и да можем просто да проповядваме истината и да Те почитаме с всичко, което се излъчва. Обичаме Те, искаме да Те видим. Молим се да направиш това за нас. Благодарим Ти, че ще го направиш в името на Исус. Амин.